Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Здравейте от екипа на предаването Професия турист. Започва едно от любимите ни пътувания. Намираме се в колоритната и темпераментна Испания. Изкачваме се по хълма Монджуик, където е един от най-известните предпочитани паркове за разходка и спорт в града. Преди да се гмурнем в ритъма на града, се отбиваме до сърцето на футбола в Барселона. Истинско съкровище за футболните фенове е стадионът Камп Ноу. Тук са се случвали най-легендарните футболни дербита. Стадионът е оценен от УЕФА с 5 звезди, домакин е на множество международни срещи от висока класа и финали на Шампионската лига. Той е най-големият в Европа и 11-ти в света. В съоръжението се включват магазин за сувенири, мини-терени за тренировки, както и параклет за играчите. От тук тръгваме към централната част на Барселона. Два са главните площади на града – Каталуния и Испания. Това е площад Испания, просторно и възлово място в южната част на града. Площадът е входната врата към Монджуик. В края на площада са две венециански кули, наподобяващи камбанарията на площад Сан Марко. Площадът и районът около него са особено привлекателни вечер, когато много туристи се събират тук, за да наблюдават шоуто на фонтаните. Влиянието на маврите и франките е оставило своя траен отпечатък върху Барселона, особено в по-старата архитектура на града. С появата на франките, Барселона и Каталуния започват да оформят своя идентичност, различна от тази в Испания, като това е най-осезаемо в езика. Испанците и кастилците имат много арабски думи в говора, докато каталунците имат много френски. Ето защо каталунският не е испански език, а самостоятелен, който е свързан с други римски езици. Испания е известна с коридите с бикове, но в Каталуния вече няма къде да гледате тази атракция. Забранени са през 2010-та. Някогашните арени днес са превърнати в търговски центрове или интересни музеи. Испанска легенда разказва, че коридата не е просто битка между човека и животното, а любовна история. В ролята на жената е тореадорът, а мъжът е бикът. Тяхната среща на арената, каквато е животът, съвсем не е война, а илюстрира постоянното надлъгване между мъжа и жената, тя го примамва и в крайна сметка го съблазнява. Една от основните заблуди в коридата е, че бикът се разярява от червения цвят. Всъщност съвсем не е така. Биковете са далтонисти. Предизвиква ги движението. Това е и причината да са толкова важни стъпките на тореадора и начинът, по който размахва плаща. Днес за едни коридата е традиция и изкуство, фестивал на смелостта, а за други – изтезание над животни. Но няма спор, че това е един от символите на Испания и традиция, която в някои райони на страната е все още жива и може да се види. Един от най-любопитните музеи в Барселона е Испанското село. Тук по широка улица се редят десетки старинни къщички, а в тях малки дюкянчета, в които ще видите традиционни занаяти. Точно в подножието на Монджуик се простира този любопитен комплекс. Испанското село е построено през 1929 за световното изложение с цел да запознае посетителите на Барселона с испанската архитектура. Екип от двама архитекти, инженер и художник издигат общо 116 сгради в различни архитектурни стилове, олицетворяващи различни региони на Испания. Испанското село разполага всичко, с което разполага всяко едно малко селище – община, църква, манастир, магазини и жилищни сгради. Някои от постройките са точно копия на съществуващи сгради, докато други просто представят конкретен архитектурен стил. Въпреки, че е построено специално за световното изложение през 29-та, Испанското село става доста популярно и любимо място на хората. Заради това се взима решение да бъде запазено. През 1988 година то е реновирано и са добавени нови атракции. Има над 40 работилници за изработка на керамика, стъкло, бродерия и други традиционни занаяти. Освен, че можете да видите как се произвеждат по стари традиции, после можете да си купите току-що направените изделия. Селището разполага и с няколко ресторанта, барове и дори нощни клубове. Препоръчвам ви на влизане в комплекса да си вземете карта. По нея лесно можете да се ориентирате къде се намирате и да си набележите какво искате да видите.
Комплексът е огромен и е разделен на райони, като във всеки един от тях са събрани сгради от някой край на Испания. Така можете да се разходите по някоя улица в Андалусия, без въобще да сте ходили там. Постройките са в естествен размер. Можете да влизате в тях, да поседнете в някой вътрешен двор, да се полюбувате на гледката от някоя тераса или просто да се разходите по уличката за обиколени от десетки образци от цяла Испания. Влизаме в една стара къща. Долният етаж е превърнат в ателие за стъкло. Тук по стара традиция майстори правят стъклени фигури, вази, бижута, аксесуари и украси. Наблюдаваме как умело, само с няколко движения, от ръцете на майстора се раждат стъклени кончета или други красиви фигури и елементи. Само разходката в този музей ще ви убеди колко колоритна, различна и неповторима е Испания от единия до другия си край и си заслужава да се види наистина. От спокойното и тихо испанско село се пренасяме директно в сърцето на Барселона, където пулсът на града се усеща най-силно. От площад Каталуния тръгваме по главната и най-важна артерия на града – Ла Рамбла. Колоритната и много интересна улица е местното Стъргал. Пълна е с атракции, актьори, статуи, любопитни магазини, примамливи заведения, предлагащи традиционните испански ястия, като паеля или мезето от бут хамон. Отклоняваме се от Рамблата, за да се гмурнем в света на кулинарията. Може би най-доброто място в Барселона, където могат да се открият местни, пресни вкусоти и да си направим своя собствено опознаване на испанската кухня, е пазарът Бокерия. Историята на това място е вековна и много интересна. За първи път се появява в исторически документи през 1217 година, когато близо до портата на Стария град са разположени маси за продаване на месо, плодове и зеленчуци. Популярността на пазара нараства с годините, а заедно с нея конкуренцията между отделните фермери и животновъди, които предлагат своята продукция. Днес това е пазар с международно значение, който многократно е награждаван. През 2005 дори печели наградата за най-добър пазар в света по време на Конгреса на световните пазари във Вашингтон. Две години по-рано пазарът се здобива и с кулинарно училище, където деца и възрастни се учат да готвят, а различни гастрономически събития се организират всеки ден. Освен да пазарувате, на пазара Бокерия можете да седнете и да похапнете средиземноморски вкусоти, приготвени на място. Можете да опитате и много екзотични плодове и фрешове, които са на най-ниските цени в града. Излизаме от пазара и тръгваме отново по стъргалото на града. Тук се намира и готическият квартал Бари Готик. Много от сградите датират от средновековието, някои още от римското управление на Барселона. От другата страна на главният булевард Ла Рамбла е известният квартал Равал. До 80-те години на 20 век това е бил бедняшки квартал, включващ и китайския квартал. Днес там са най-скъпите бутици и заведения. Края на Ла Рамбла стига до статуята на Колумб. 60-метровият паметник на Христофор Колумб е построен за световното изложение на Барселона. Мястото, на което се намира, не е случайно. Там в миналото Христофор Колумб е стъпил след края на първото си пътешествие до Америка. Трябвало да сочи към Америка, но по грешка сочи към Европа. Барселона пленява и увлича. Карате да мечтаеш и да искаш да живееш всеки миг тук. Порт Вел или старото пристанище на Барселона е прекрасна крайбрежна част на града. Като днешният вид е плод на градският план за реконструкции заради Олимпийските игри в Барселона през 92-а. Пешеходна зона свързва Рамблата с старото пристанище. Освен заради красивата гледка на стотиците акостирали яхти и лодки, Порт Вел е любимо място на гостите и жителите на града и заради намиращият се там аквариум. Една от най-посещаваните барселонски атракции. В една от страничните улички на Ла Рамбла е скътано, интересно и малко плашещо място. Старинна сграда, от чието прозорци надничат тайнствени фигури. Влизаме в нея и тръгваме по едва осветено мраморно стълбище. Звучи призрачна музика. Но влизайки на първият етаж, страховете ни изчезват.
Намираме се в музея на восъчните фигури. Разположен е на 3 етажа в различни зали и помещения, които са тематично подредени. Приказни герои, лидери от цял свят, художници, актьори, исторически личности са тук, за да ни направят съпричастни към техния свят. Пресъздадени са политически и исторически моменти не само чрез восъчните фигури, но и чрез обстановката, декорите, музиката, осветлението. А фигурите са толкова реални, че сякаш всеки момент ще станат от местата си или ще проговорят, за да разкажат някоя забравена история. Атракциите в музея са много. Има кораби, сякаш току-що е костирали, индианци, банкови обири от 60-те години на миналия век, подводницата на Жул Верн, корабът на Колумб и срещата му с индианците, русалки и подводни пиратски съкровища. Няма много хора, а дори и да има, те се сливат с експонатите. На места е доста стряскащо, защото не можем да преценим кой е фигура и кой е истински. Затова често се случва да затаяваме дъх, заглеждайки се в някой и той мръдне. Една от експозициите е посветена на испанските традиции – фламенкото и тореадорите. Когато дойдете в Испания, си отделете една вечер да посетите фламенко. Сигурна съм, че ще ви хареса и ще се потопите в атмосферата на Испания с чаша студена сангрия. Всичко тук е странно и много любопитно. Всеки коридор води към друг, по-тъмен, по-примамлив. Плахо отваряме вратата, а там ни очаква подводница. Чуваме странни звуци и зловеща светлина. Направо ни побиха тръпки. Подводницата е като истинска. Клати се, тече вода под нея, радари и различни уреди измерват непрекъснато нещо, а от време на време се включва и странен сигнал. Музеят на восъчните фигури наистина е емоция, която ви препоръчваме да изживеете. Тук всичко е толкова истинско, че чак зловещо. С това днешната ни разходка в красивата Барселона приключи. Пътувайте с професия турист и следващият път. Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.